Дарья. Съем на риском внутри курчата. Втора кола. Даля. О! Ходом. Марш! Крачка напред! Марш! Добре се! Добре се! Вера! Казаки, 2 шага влево. Остали. Казаки, 2 шага вправо. Марш! Равняйся. Вера! На клуб традиция. Пристроен. Можно някой да си изпала ръката. Нещо се размача. Господин Кмете, представената част на национална дружествена традиция от клубовете в Преслав, Велики Преслав, Шумен и Добрич е строена в чест на тържествата в случай с 35 годишната освобождението на България. Да, изпълнение химн на Република България. Запо! Чест! Надя! Сво! Дай краску хлял. Марш! Тръ! Бум! Крачка напред. Марш!
Втора колона на място. Първа колона. Лявото рамо напред. Марш! Уважаеми съграждани, нека почетем с едноминутно мълчание загиналите българи, руси, финландци, украинци, български опълченци и жители на град Велики Преслав в Руско-турската освободителна война 1877-78. С едноминутно мълчание и падане на колена. И воите основно освободени обединение! Павън! Прием! Стай! Реш! Стой! Аля! О! Уважаеми господин кмете, уважаеми граждани на град Велики Преслав, ще бъдете свидетели на тържествената клетва на регионалния клон Велики Преслав към Национално дружество Традиция. Моля всички нови клубни членове да повтарят клетвата след мен. Национално дружество Традиция. Клетва. Мили братя и сестри, Мили братя и сестри, в името Господне, името Господне, кълнем се в тези светини на българщината, кълнем се в тези светини на българщината, да бъдем верни и да работим да бъдем верни и да работим за добруване на милото ни Отечество България за добруване на милото ни Отечество България и нашето Сдружение Национално дружество Традиция. и нашето Сдружение Национално дружество Традиция. И нито с промисъл, И нито с промисъл, дума или действие дума или действие, да вършим нещо в тяхна вреда. да вършим нещо в тяхна вреда. Заклех се. Заклех се. Моля членовете един по един да минат през знамето и да го целунат. Пушки, нара! Но! Надя! Аля! Надя! О! Марш! Стой! Заклех се. Заклех се! Заклех се! Заклех се. Заклех се. Заклех се! А сега следва тържествено връчване на членските карти. Доктор Александър Демирев Алексиев. Добре дошъл в Традиция. Честито. Николай Мирославов Сланев. Аплодирайте барабанчика. Нека да има повече такива като него. Честито. Диан Георгиев Иванов. Честито. Желязко Димитров Неделчев. Честито. Марин Славчев Маринов. Честито. Уважаеми жители на град Преслав, нека тези ентусиасти да поставят началото на един още по-голям и още по-солиден клуб от родолюбци
които ще продължават делата на нашите велики деди. А сега имам честа от името на регионалния клуб на Национално дружество Традиция да връча тържествено Георгиевски кръст за лична заслуга и принос на войводата на новия преславски клуб Мирослав Сланев, с пожелание да ръководи все така клуба, да го оголемява и към нови бойни и славни подвизи. Честито, със здраве!